Чисто е. Добре. Влизаме. Да се раздвижим, момчета. Поддържайте периметъра. Няма да губим време. Здравей, Маджо. Алексей отиде за банички и боза. Ти искаш ли? Ей, мишки! От днес фирма Ипон става моя. Ти, Алексей, оставате във фирмата като чисти лица. Отутре започваме да охраняваме царя. Айде пали колата, че ми писна от църволи. Разбрано, шефе. Добре, Маджо. Оф, къде сега се запиля Алексей? Все с неговите банички и бози ще се занимаваме.